Този филм е създаден в рамките на проект промоционална кампания на продукти от рибарство и аквакултури в община Аврен, съгласно договор за безвъзмездна финансова помощ номер 176 от 15 април 2013 година по мярка 3.4 развитие на нови пазари и промоционални кампании по приоритетна ос номер 3 мерки от общ интерес по оперативна програма за развитие на сектор рибарство 2007-2013 година, финансирана от Европейския фонд за рибарство и Република България. Здравейте, здравейте на всички, които са тук срещу мен и на всички, които са зад мен. Здравейте в четвъртия ден на нашата промоционална кампания на рибарство и аквакултури в община Аврен, спонсорирана от Европейския съюз и община Аврен. Даваме начало на състезанието по риболов. Точно 21 човека са наредени зад мен край язовира в село Здравец. За да не гърмим с пистолети да оплашим рибата, даваме начало с едно мощно пук. Даваме началото на състезанието по риболов. Наслука на всички и успех точно 2 часа. След 2 часа ще преброим и изтеглим улова. Имаме ли вече първи улов? Имаме, добре. Как е, калве ли или все още спря? Добре. Две шаранчета. Две шаранчета е най-голяма крапина. Браво. Събирате всичко? Събираме всичко, да. Отивам към най-стария участник в състезанието. Калве ли? Ами калве, от време на време. Една таранка и един рак. Таранка е рак. Добре, раци не броим, ама таранката ще я преброим. Това просто е зимата от водата. Добре, добре, наслука желая. Дали тук една реликвия някога, дали тук много хора, но накрая ако трябва да покажем как са ловили нашите хора там, дали по-големи, които са били от мен, риба на река Камчия. И това се казва герими и ако го развържат да се види нали, какво представлява и на какви въжета са ловили риба. А сега на какви финни работи няма риба. Това са, нали така казва се герим, даде ми го там по-голям човек от мене, и да ми го каза да пази го и аз пазя го просто е така за реликва. Реликва, абсолютна реликва. Ще го покажем после и на другите рибари да го видят откъде е тръгнала въдицата. Много интересно. Желая наслука. Няма да ви отнемам повече от времето. Много хора няма да го видят това нещо. Уникално съоръжение
с което се е ловяла риба на река Камча. На река Камча, да. Благодаря. Оставам ви. Наслука желая. Да, благодаря. И успех в състезанието. Калове ли? Долу-горе. Вече виждам, че има улов. Има хванати риби, има. Шараните са прекрасни. Добър е улова, после ще го премерим, ще видим. Участваме и в най-големия улов и най-малкия. Най-големите. Браво, браво, пожелавам наслука. Има гъсти риби, върви риболова. Тук е 6. Имате ударен вече екземпляр. Те са тук вътре, 4 броя. Пожелавам наслука, да пазим тишина, да не плашим рибата. Шума идва. Добре. Нещо тайно като заклинание има ли, което направихте днес, преди да започне състезанието? Тайното за заклинание си е тайно заклинание. Само на нас ще го кажете, ние няма да го разпространяваме. Кажа, че ще червите. Имаме ли вече улов? Имаме една таранка. Браво, пожелавам наслука. Ето сега нещо уникално. Нищо не. Не можахме нищо, добре. Гледам, приготвили сте се страшна захранка. 3 вида царевица. 3 вида царевица по различни начини са се съхранявали и се надяваме в различните варианти да даде успех. Пожелавам наслука. Имаме ли вече нещо ударено? Ние за сега нямаме, захранени сме, чакаме в надежда. Добре. Здравей, приятел. Как се казваш? Лъчезар Живкович. Лъчезар. От колко време ловиш риба? Подобно. От отдавна. Има ли нещо, което правиш специално преди да започне риболова, за да ти върви? Не. Очакваш ли днеска да хванеш най-голямата риба? Да. Добре, пожелаваме ти успех. Нали знаеш, че ти си най-малкият участник в нашето състезание днес. И веднага печелиш като най-малък участник награда. Но оставаме те да се бориш и за голямата награда, най-голям улов и най-много килограми хванати днес. Имаш ли вече попадение? Не. Хванал ли си нещо? Не. Не, добре, пожелаваме ти наслука, няма да те притесняваме. Колко килограма е според вас? 1,5. Добре, пожелаваме още много такива екземпляри. Дано да има.
Здравейте, имаме ли вече попадение? Попадение е една риба. Една риба, добре. Една, но малка. В момента да не сте скъсали корда. В момента скъсах направо такъм. Виждам, че добре сте се подготвили, така че не се притеснявате. Поне да, от подготовка сме добре. Радвам се, желая наслука, оставяме. Благодаря. Вие бяхте едни от първите застанали на язовира в село Здравец. Имаме ли вече попадение? Още не. Още не, добре, желаем наслука. Чакаме го. Чакаме го. Нали знаете каква е разликата между ловеца и рибаря? Единия е гонил Михаля, другия го чакал. Така че желая наслука. Нещо по-специално в захранката има ли? Не. Не. Обикновена царевица, на това сте заложили днес. Да. Добре, желая наслука. Имаме ли попадение? Не, за сега не. Само там. Добре. Тук съм при единствената жена в конкурса. От сутринта рано сте тук. Вече имаме ли попадение? Ами все още не. Надяваме се да има, ама... А нещо по-специално в захранката приготвили ли сте? Имате ли някоя тайна рецепта, не, която... само царевица. Нищо друго. Откъде е тази любов към риболова? От тати. От тати. Колко години вече сте край язовирите и морето? Ами от много малко. От много малко. Говорим за 4-5 годишни. Какво дава... изтървахме я. Какво дава риболова на човек? Ами релакс. Хубаво е. Природа, чист въздух, релаксираш от ежедневието, което си. Това е само хубави моменти. Желая наслука, по-късно ще се върнем при вас да видим улова. Добре. Може да не сплащам кога да бъркам. Ваня. То добре, че спря да е това. Как се казваш? Живко Владимиров Стоянов. Живко, разбрах, че вече си хванал нещо. Да. Какво хвана? Малка рибка. Малка рибка. Добре, има конкурси за най-малка рибка, така че и да не хванеш нещо друго, може да спечелиш този конкурс, но ти желая много наслука.